Скъпи братя и сестри, скъпи цели на Господа, всички ние. Ние ще отворим една специална тема, нещо за което Бог ми е говорил. И другата седмица ще продължим отново. Ще продължим отново с темата за това, че сме слово светлина. Но знаете, че трябва така да не сме хора на традициите и понякога трябва да излизаме от нормите, които понякога сами си поставяме. Темата на Божието Слово ще е как ни влияят събитията в живота. А неофициалната тема, както аз би се кръстил, това са неочаквани събития. Събития, които не знаеш, че ще попаднеш, то попадаш. Не вярвам някой от нас да е можел да предположи всичкото, през което ще преминава през живота си. Колкото и да имаме пророческа виделина, сънища, откровения, видения, все има неща, които остават скрити за нас. Той Давид не е знал, че трябва да побеждава Голиат. Нали ми си мислите, че той, когато отишъл да занесе храна на своите братя, да ги види как са, добре ли са, е предполагал, че Бог ще вложи в сърцето му да се изправи срещу Голиат. Има неща, които излизат наяве, когато се изправим срещу конкретното обстоятелство. Или пък да взема тези трима младежи, които Вавилонският цар пъхна в пеща. Те не са си мислили, че ще попаднат сигурно там. Те дори не са знаели какво ще се случи. Те дори не са знаели дали ще има някакво упование в сърцето им точно в този момент. Вижте, брати и сестри, трябва да се сблъскаме с определени неща, които да изкарат на повърхността онези неща, които са в сърцето ни, в мислите ни, в душите ни. Не можеш да знаеш. Не можеш да знаеш, че ако стане някъде пожар, дали няма да влезеш вътре в огъня да извадиш някой. Така. Ти не знаеш, дали ще искаш да влезеш вътре. Ти не знаеш как ще реагираш. Понякога си мислим, че знаем точно какво ще направим. Ако сега земята се разклати, какво ли ще направим? Дали ще почне да кажа, о, Господи, какво стана сега тук? Или спокойно с мир в сърцето си ще приемем това, което се случва и ще се доверим на Бога, че ще опази живота. Но ще се доверим и дори да не го опази, че ще бъде с него на небето. Тази част не съм бе. Еми ако твоя път минава от това да бъдеш преследван, не дай се Боже измъчвам, а що не дай се Боже? Ако е Божията воля, не мога даже и така да кажа. Ако е Божията воля, да страдаш. Знаеш ли какво ще бъде в сърцето си така? Същност, ако трябва да обобщя казаното тук, ние не знаем през какво ще преминем. Да. Може от много малки части нещо да знаем за напред, но като цяло не знаем какво ще стане. Дори не знаем дали утре ще бъдем на работа. Така е. Може шефът да е приготвил молбата за уволнение, за кръщаване, да е някъде в чекмежето му и сутринта секретарката да те извика и ти каже, шефът вика, да е. Или личен състав да вика, или човешки ресурси да ти връчат уведомление за... И така там. Никой не знае. Никой не знае какво точно ще почувстваш тогава.
какво ще излезе от сърцето. Понякога сме твърди уверени, че знаем докъде сме стигнали във вярата. И аз се представете, че утре на улица някой не настъпи по кръка. Ще го благословим ли? Не знаеш какво ще излезе от сърцето, не? Различните събития, така съм си го записал, различните събития отключват различен вид чувства, думи и действия. Ние дори не предполагаме през годините от най-рано детство, дори още от утробата на майките, какво се отлага върху нас, върху живота ни. Да. Ние всичко, което се отлага, е добро. Защото по различен начин възприемаме нещата. Сега днес ще говоря само от страната, когато обстоятелствата изкарат неща от нас. Няма да говоря как самите обстоятелства, няма да има тази възможност, как самите обстоятелства полагат неща в сърцето ми. Въпросът е какво е излиза от сърцето ми сега. Да. Защо това нещо, каквото е там, как се е отзовало там, как е дошло там? Какво прави там? И ти не знаеш, че той е в тебе, докато конкретно събитие не го отключи, не го развърже. Четем Словото на Бога. Да. Второ Солунци. Втората глава. 16 и 17 стих. Второ Солунци. Две. Исус спасява. Амин. Дали така беш? Да. А сам нашият Господ Исус Христос и нашия Бог Отец, който ни възлюби и по благодат ни даде вечна утеха и добра надежда. Амин. 17 стих. Да утеши сърцата ви и да ги утвърди във всяко добро дело и слово. Амин. Утвърждаването на сърцето е не само това, което дава стабилност, и предугаждане как би реагирал. Утвърждаването означава, и това е свързано с това, на друго място Словото казва, очистете сърцата си, вие колебливи. То трябва да бъде изчистено, за да бъде утвърдено. Да. Не може върху мека основа да кратиш нагоре. Защото има разтласкане, ще има падане, ще има разрушение. Да отиши сърцата ви. Тоест, да отиши какво значи? Да свършат бурите, да няма бури, да няма конфликти в сърцето ви, да няма война, бурята да отихне. Когато отихне, Бог може да утвърждава. Как? Изчиства и полага своите си истини, своите пътища и намерения. Своя характер. Забелязвате, че при определени обстоятелства ние не реагираме както Божия Син. Не реагираме както Христос би реагирал на земята. Колкото да си повтаряме, никой от нас не е безгрешен. Да, никой от нас не е безгрешен. Ние просто сме оправдани. Пиши вече грешници. Вече сме оправдани. Понякога, можем да отворя на скоро. Понякога християните питат, защо след като сме оправдани, след като сме простени и упростени, защо греховете не имат последствия? Ще ви кажа защо.
Защото тогава Бог се обхожда с нас като баща, който възпитава. Той казва в Евреи, че бие и наказва се, когато види. Той наказва синовете си. Вижте, има разлика, когато Бог подхожда към теб като вечен съдия, има разлика, когато почва се обхожда с теб като вечния ни баща. Когато има съдене, има гняв. Когато е от позиция на баща, има възпитаване, че грехът не е добро нещо. Затова ние всички се надяваме на мисълта на милостта и на мисълта на Божието Слово, че Бог ще показва милост. Че дори когато е решил да замахне пръчката към нас, няма да удари силно или ще въздържи ръката си. Но когато говорим за съдия, там няма мърдане. Бог съди според законите си. Но когато говорим за това, че наказанието дойде върху Божия син и последиците на греха дойдоха върху Божия син, тогава не дръзновение да пристъпим към престола на тази милост. Не е ли така? Да. Някой ще се осмели ли да търси Бога в молитва, да кажем, ако няма надежда за милостта? Ще осмелите ли да кажете нещо, Господи? Защо да? Връзка, да си говорите неща, да ви искате нещо от Бога. Четем Еремия 17, 9, 10. 17, Еремия. Пак Еремия в тази ситуация е бил, брати и сестри. Да се съберат всички там, които казват, че са пророци, първенци. Всякакви там. И всички да казват, той не му казал Бог. Влиза пред царя и една камара народ не иска да го погледнат. Държат с него като че най-долния и презрян човек. Човекът, който единствен беше предупреден, за него време говоря, беше предупреден за това, което идва. Към него се отнесоха като към куче. Даже имаше случай, в който царя дори го хвърли в една яма, че един слуга в царския двор се застъпи за него и каза: дай го извадим от там. Няма място там. Да го извадим от там. И представете си, пак отваряме една скоба, вече не знам къде. Влиза в Вавилонския цар на Ходоса. Направо съсипва всичко. Каквото има в храма, всичкото го взема. Добре, че Еремия, по наши вътрешни сведения, скрива ковчега на завета. Всичко останало заминава в Вавилон. Когато тръгва да се възстановява храма по времето на Езра, който взема указ от персийския цар, Кир, всичко, което е можело да се върне, са го върнали. Но във всичките вещи на отиване и на връщане, ковчега на завета не е спрятан. Така. Та, когато телохранителят на Лозардан се среща с Еремия, когато вече Израел е окупиран напълно, той казва: ти беше човека, когато Бог предупреди какво ще стане, на те не те послушаха. Каза: какво ти искаш? Ако искаш, остани тук да живееш, ако искаш, иди във Вавилон, ще се погрижим за тебе, с една дума. Нямаш грижи. Лично царя беше казал: този човек няма да го пипате. Защото дори те осъзнаваха факта, че Бог беше говорил чрез този човек
И този човек беше истински Божи пророк. Та същия пророк казва следното. Сърцето е измамливо повече от всичко. Днес, аз или ти, може да чуем дума и изведнъж нещо да тъпотне, нали? Ма ти не знаеш защо тъпота. Ма самата дума изведнъж да подразва нещо или да смущава. Защото какво? И е страшно болно. Кой може да го познае? Не е ли така, когато ти си? Казва си, не знам се този разговор с този човек, защо така се почувствах с него? Защо те не станам? Десети сте. И аз, Господ, изпитвам сърцето, опитвам вътрешностите, за да раздам всеки му според постъпките му и според плода на делата му. Защото в крайна сметка, както реагира сърцето ни, така такива ще бъдат и делата ни. Да. И Бог каза, само аз знам какво има в твоето сърце. Извода какъв е тук? Че ние трябва да даваме възможност на Господа да проверява сърцето ни и да го вкарва в ред. Бог е онзи, който желае, че Святия Дух да вкарва ред нещата в сърцето ни. Още едно слово искам сега да чета, преди да направим някои други коментари и обяснение на Божието слово. Псалом 19, 12 за 13 ще си помисля. Алелуя! Кой съзнава своите прегрешения? Очисти ме от тайните прегрешения. 13 стих. Още от гордост предпази слугата си. Да. В оригинала не пише гордост. Знаете ли какво пише? Пише от допустимия грях. Още от допустим грях предпази слугата си. Да ме не завладее, тогава ще бъда непорочен и ще бъда чист от ново престъпление. Опази ме от скритото. Тоест, изведи го, изчисти го, махни го там. Махни онова, за което не знам, че е в мен, но той е там, но трябва да се махне. Той е в сърцето ми, но трябва, Господи, това нещо да излезе там. Дори без да влизам в психологията, знаете, че не избягвам, има цял раздел, който касае дали това, което хората виждат в теб, ти го виждаш в себе си. Имам цял раздел в психологията, който разглежда този въпрос. Или каква част от което ти знаеш, че има в тебе, па хората ни го виждат. Но аз се доверявам най-много на Божието слово. На това и въпросът, който Бог слага на нашето внимание. Има ли нещо в сърцето си, за което ти не знаеш, което в определена ситуация ще ти създаде проблем, но за което и просто и това нещо трябва да се махне там. Има ли такова нещо? Дори са толкова години, аз поне разбирам, че идва време и изкача нещо, което е сърцето. Ако мислите, че това важи само за мен, важи за всички ни тук. Да. Знаете ли, дори много така време вид
ситуации на проповед могат много, много силно да нарастват, ако нещата не са добре вътре в нас. Да. Представете си, някой ви подарява нещо, но вие пак по причина за нещо в сърцето не обичате да вземате подаръци. Обаче по някаква причина не го вземете. И после почва да се измърчва сега, защо го вземате. Толкова се ме закъсвам сега, толкова ще взе работа. Почва се. Почва ти ми макини работи. По-добре се замисли, защо така се чувстваш. Има ли нещо, за което не си знаел? Бог е който. Вижте, дори Давид намеква, не намеква, той намеква, той казва, че може да се е промъкнала колко за живота ми, и аз да не знам. Да дадем няколко примера. После ще има едно, две и три. И... Така. Да вземем Авраам. Няма се спираме на първи стихове, защото ще стане много. Два пъти той и жена му излъгаха, че не са семейство. Да. Той каза, тази не ми е жена, тя каза, той ми е брат. И двата случаи, коментара, знаете ли как беше? Авраам каза, да не ме убият. Идвам от друго място, пришелец съм, жена ми хубава, ще ме убият. Трябва да излъжа, след че ме убият. Е как този човек се страхуваше да не го убият при положение, че когато четирима царе нападнаха Содом и по този начин възникна опасност за Лот, той взима 318 човека, влезе и ги изтрепа всичките. Четирима царе с всичките там, той е минал горе с тези 318 човека. И ми кажете, че този човек се страхува за живота си. Този човек не се страхуваше да посегне върху сина си и да го принесе в жертва. Но се страхуваше до друга ситуация. Спомнете си Агар, слугинята. Казвам ги ти, защото са много ценни и много важни. Жена му казва, виж какво, опитвахме се много пъти да е в собствено дете, нямам дете. Ще отидеш, ще приспиш с слугинята, да реши въпроса с децата. И Библията, знаете ли какво казва? Той послуша жена си, когато една година преди да се роди, да завсе да роди Исак, дойде ангел на Бога и каза, ще имате дете след една година, по три време, на теж. Да. Тя взеда се смее, че покрай нения смях и Авраам и той е, абе, представя се цял ангел, където е дошъл да им каже. Имате ли обяснение, защо така се държава Авраам? Сега след като сме чели малко повече книжки, може да кажем, че има обяснение. Ще кажеш, къде брат си крил обяснението? Защо той човек така реагира? Кажи обяснение. Дори когато Сара му каза, изгони я тази прислужица, бам, той трябва да я изгони веднага. Ами, много слушаше жена си, да бях? Да. Слава на Бога. Знаете ли къде са корени работата? Каква е била майката на Авраам, за която никой нищо не знае? Извода какъв е? Че майката на Авраам е била властна жена. Властна жена е била.
И всичко това се предава в отношенията после с... Това се отлага в сърцето на човека. Защо? Когато не касае жена му, е готов. Ама той ще помете всичко. Обаче, когато опрът нещата на... Не сте гледали нещата по този начин, нали? И аз не вярвам скоро. Да вземе Давид, брат и сестри. Два пъти, знаете, че се обърне цар. Искаше да убие Давид. Знаете ли това? Да. Два опита, поне... Тя даже са три. Един път той хвърли копия по него, двореца. След това взема една дружина. Каква дружина? То цял армия, ще кажеш. 3000 човека да го търсят. Давид ходи с 5 пъти по-малко, той е с 600 човека. Единият път Саул отива да пренощува в една пещера, той пък Давид и той спипал. Давид отряза едно парче от... Тай. Той е 24-та глава, първо цели. 26-та. Уж няма да го търси, той пак го търси да го убива. Саул. Отиши на едно място, където има едни кошари, нареди едни каруци около себе си и легна там да спи. Давид и още там някой. Се промипват, проползяват, бе така с прибежки проползяват, вземат му част от вещи там. На туманерката не беше, какво беше? Имаше разни там неща. И крайна сметка, значи, Давид нямаше нито страх от филистинци, ни от Голият, ни от амаличани, нито от амонци, от никой. Обаче тук той се страхуваше. Защо е така? Аз знам, да, Саул беше Божия помазаник. Съгрешил, отхвърлено, той си беше Божия помазаник. Сега, тук обаче за Давид може да изкараме още неща. Спомнете ли си, когато пророк обясняваме историите, защото са много важни. Там се проличава кой, какво, как и защо. Когато Самуил тръгва, влиза в дома на баща му, на Давид. Да. Есей, нали се беше? Да. И казва, дай да видя синовете ти. Влиза първе, Бог каза, няма да е тост. Тост, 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 тост. И накрая, кой остава, най-малкия. Ама той трябва да го извикаме сега. От полето. С една дума. Тези ни харесах ти пък. А как се държаха братята му точно, когато той отиде там да им каза, че ще се бие с Голиат? Как се държаха? Имаш презрително отношение. Не искам да стигам до там да казвам, че той беше отхвърлен, но нямаше добро отношение към него. Към успехите му, по начина по който гледаше стадото на баща си. Не се гледаше, как се казва, сериозно? Сега започвате да разбирате защо, когато ставаше въпрос за Саул, той реагираше така. Когато ставаше въпрос за нещо друго, той реагираше по друг начин. Ами какво да кажем? Същото нещо се принесе и към синовете му. И въпреки всички неща, които синовете му, един изнасили сестра си, другия уби този, който изнасили. И същия, който уби брат си, или полубрат си по-скоро, тръгна, Абисалом, тръгна да иска престола на баща си. Всъщност, много в нашите, това, което има в сърцето ни, много е важно какви решения сме вземали в живота си.
Абесалом е син на един цар, който не е евреин. Той се жени за жената, за дъщерята на този цар, Маха. Как е са? Не е трябвало да взема тази жена. Разбирате ли? Защото, знаете, че Бог е заповядал да вземаш откъде? От святия си. Защото той имал, нали, много жени и много наложници на дърт. Но точно тази Маха, точно тя се откроява от всичките, че тя е точно чужденка. Сега може да има от наложниците, но там с логенството нещата стоят по друг начин. Въпросът беше, че едно нещо грешно отложено в сърцето, после какви проблеми. И аз съм се записал, сърцата ни носят отпечатъците на преживяване в миналото. Те носят отпечатъци на нашите кришни решения или правилни решения. Да окажа така, сърцето не може да стои празно. Въпросът спочвам за пълнеш. Някой път може да чувстваш празнота, но това не означава, че вътре си празен. Чувството е едно, реалността, брати и сестри. И аз съм си мислил, че зададени неща нямам мнение. Обаче като преди казваме ножа на кокъл, така е смешно се поди мнение. Дори да взем се една обикновена реч. Представете си в гаража сме. Нали имате разни в гаража, не взете такива работи. И се случи нещо, което все повече си мислите, че няма да ви трябва. И сега дори някой да кучи и да каже, абе ти нещо сега. Тъй, тъй, но по-що да ме дадеш. И изведнъж идва ти откровение за какво може да го ползваш. Цялата работа, че просто ми се дава, бе, човек. Идва ти откровение. Кажеш, откъде ги знаеш тези неща? Ами, не се хора, изобщо много не са различавани един от друг. Гледал съм такива предавания, които хората продават стари вещи. Да. В момента, който стигна до вещ, към която човек е емоционално привързан, да. Да знаете какво се случва. Няма цена. Няма да го продам. Ама предлагам ти много пари. И сега, за да ги махна от глътта си някакъв път, продавача, евентуалният продавач, казва следното. Дава такава цена, дето купко ми се смисъл. Просто всяка сделка, разбирате. Добре. Мали, аз трябва да спя да слъжа. Написал съм три важни момента по отношение събитията и това, което се случва в нас. Начинът, по който съм ги написал, е малко, как се казва, малко по-различен. Да не казвам думата странен, защото да си помисли нещо лошо за мен, но е по-различен. Има една много голяма грешка, която правим като християни и не трябва да спрем да правим. Да се опитваме да програмираме евентуалното си бъдеще. Брати и сестри, може сега, до сега не се струва, че това е грех. Но това е голям грех пред Бога. Опитваме се да нагласим в бъдеще време да дойдат евентуални събития. Това, което човек планира, трябва да планира това, което Святия Дух му планира, нали? Сега защо някой път
Някои родители са много разочаровани от децата си. Ами, примерно, те нареждат всичко така, че... Нали, и аз ги нареждам. Да. Нареждат и те нещата, всякакъв децата ще бъдат при тях. Обаче те се казват, че няма да са при тях. Да. Ама казва, аз приготвя така, че... Нали, обаче не става така, разбирате? И разочарованието е голямо. Защо? Защото плановете не са дошли отгоре, а са дошли отдолу. Много интересен е въпросът, когато извикаме някой пророк или човек с пророческа дарба да се моли за нас. Ако този човек ни познава добре, с усмивки и надигане на вежди и други жестомимични жера, които нашите така 64 мускула на лицеви умеят, се опитваме нека си да повлияем, така когато пророка се моли за нас, някак си, ето от Бога, хем на нас да ни харесва, да види нещата както на нас ни се иска да ги види. Сега, примерите, които ще дам, са по-сурови. Те са видят. Да. Имаш един пророк, крас Авалан. Да. Имаш един цар, който, Валак, който искаше да победи Израел. Колко пъти го вика, абе, пророкувай също тях, не мога, много. Този цар обещаваше повече и повече пари. Абе, ти знаеш какво ще правиш ти, бе? Абе, пророкувай също тях, не? Говори също тях, не? Вече като извадя най-големите пари, той ни пророкува друго да прави. Той подучи израелитяните разсъжения за чужденки. И тогава силата на Израел отслабна, Бог се отегне. Но той го направи за пари. Същото нещо е и слугата на Гиези, слугата на Елисей. Пророка не взима пари, за това, че сирийца Нееман беше изцелен в водите на река Арда, пък той предлагаше пари, ама пророка не ги взима. Обаче слугата каза, абе той то ще дава, ще дава и ще да дава, я да се върна, аз да взема. И отиде, нати една, поиска там една паричка, той му каза, абе вземи две парички, вземи два таланта. Так, върна са пророка, не го скрикаеш. И той каза, как бе, защо ти имам ти парите? И дойде проклятие от Бога и стана бял като сняг, като каза. Ментално. Значи, едното нещо, опитвам се да влияе на пророците. Другото имаме, когато искаме да направим нещата по своя начин, имаме неправилни молитви. Яков 4.3. Много са, брати и сестри, пазете себе си от неправилните молитви. Пазете се от неправилни молитви. Яков 4.3. Просите и не получавате, защото зле просите за издивявате сластите си. Искаш го за себе си. Това, което искаш, това намерение е родено от човешко желание, а не от Божие. Да. На следващото място. Много е важно да имаме правилни изповеди. Същата глава, само 14 стих до 15. Имаме неправилни изповеди и си мислим, че тези изповеди ще подредят бъдещето пожелание от нас начин. Няма да стане. Това, което не е по сърцето на Бога, няма да стане.
Някой казва, ама в крайна сметка много настояваме нещо. Бог не дава ли желаното на сърцето? Нека просто оставя нещата, да си го вземеш, но после си има последствия. Слушайте сега, вие, които казвате днес или утре, казваме. Ще отиде в еди кой си град, ще преседим там една година и ще търкуваме и ще спечелим. 14. Когато не знаете какво ще стане, трябва да не ги надръвите си хора. Не знаеш какво ще стане. Да. Бог казва, какво си планирал без мене? И защо си мислиш, че като го казваш, и нещата ще станат точно така? Ще ходи еди къде си, ако ще, Господи, ще ходиш. Защото ти не знаеш дали се надигиш от Неговото утре. Римляни 8:18. На следващото място към тази точка. Опитваме се да заобиколим Божията съдба. Да. Знаете ли защо много често ние се опитаме да я заобиколим? Защото не ни се страда. Не искаме да ни боли. Нищо. Нали? Никой нас не иска да страда. Да. Но, кога човек може да страда, знаете ли? За Бога. Понеже смятам, че сегашните времени страдания не заслужават да се сравнят с славата, която има да се открие към нас, което се превежда така. Ако виждаш славата на Бога, ако имаш разбиране за славата на Бога, да. Ако преживяваш славата на Бога, тогава всичко, в което преминаваш, всичко, в което страдаш, ще го считеш за нищо в сравнение с това, което ще имаш на небето. Да, така е. Но, ако нямаш надежда за Божията слава, да. Всяко страдание ти се вижда като голяма жертва. Ох, Боже, е това. Много ми е трудно. Пъшкам, овкам и ридая. На втори случай. Това е втора голяма точка. Посрещаме събитията, които имат. Пак ще повторя някои от старите неща. Отключва това, което е сърцето ни и каквото се случва, се случва. Най-интересно е, когато сме успели в живота, какво ще се отключи от сърцето ни. Да. Как се държат, особено говоря, защото сме християни, как се държат християните, когато успяват живота? Когато успяват в служението? Бог прави невероятни неща. Как се държат християните, като поспечелят малко повече, като видят малко повече свят, като придобият малко повече имот? Как се държат християните? Да. Амин, амин. Знаете ли, аз съм го написал по един много интересен начин. Понякога благоприятните обстоятелства изкарват маските на маските, които слагаме. Що ти кажеш? Дай да кажете, че сте ме разпръскани. Бога, тих са, вече. Сложил съм една запитайка, знаете ли, това съм записал? А трудностите изкарват нашите слабости. Едното, хубавите ми неща махат маските, да навидят всички всъщност кои сме, какви сме. Не сте ли били при някой шеф, който на времето не е бил шеф? Да кажем, някой бизнесмен, да кажем. Аз първо като бях завода, познавах шефа си, и сегашен шеф, преди да стане шеф. И сега го познавам след като е станал шеф. Да. Ще ми казва нещо под секрет. Много ми е трудно да намеря прилики със стария човек. Няма.
още малко време. Алелуя. Псалом 41:6. На всичко това Божието Слово казва през пророци. Да. Макар че много рядко срещам дума Божието Слово. И ако дойде един от тях да не види, говори престорено, събира в сърцето си всичкото зло, що забляза, и като излезе на рано махалата, го разказва. Защото му е станало хубаво, че аз съм бил с мен. Пред мен казва, хубаво, милия той, защо си толкова зле? И после излиза така, че знаеш ли колко стана на него? Псалом 41:6. Никога не правете така. Никога не правете така. На трето място, още малко. Аз най-много на трето исках да отделям, но няма време да отделям. Как ми се отразява, когато сме паднали, когато сме се грешили, когато сме отстъпили от Бога? Или тук няма такива? Братя и сестри, при което ще кажа, не може да сгубете от църквата, изчакайте малко. Моите наблюдения върху Божието Слово са, че когато сме се грешили пред Бога и го осъзнаваме, както го осъзна будния си, както го осъзна бирника, молитвата, не знаете молитвата на бирника на фарисея? Да. Ние разбираме много повече неща за себе си, и стигаме до много по-големи истини, когато вече в определени обстоятелства излязло от това, което е от сърцето ни, и ние съжаляваме за това, което сме направили, казали, сторили. Представете си, блудния син трябваше да загуби всичкия си имот, за да му штракне нещо в главичката, по-скоро душичката, че баща му е невероятен човек. Че ако той със своите слуги и наемници се държи по определен начин, то ако той отиде, няма да го изгони, там ще му намери, деца казал, у хамбара ще спи, ако трябва в обоя, където ще спи някъде. Ама нещо ще е там за него нещо. Той трябваше да падне, за да получи откровение за какво е сърцето на баща му. Забелязвате ли? Малко още. Псалом 51. 4 и 17 стих. Когато се грешили, разбираме неща за себе си. Но въпрос е, кое събитие ще отключи това? На тебе, само на тебе се греших. И пред тебе сторих това зло. Признавам това, за да бъдеш оправдан, когато говориш и да излезеш непорочен, когато съдиш. Жертви на Бога са дух съкрушен и сърце съкрушено и разкаяно Божие. Ти няма да презреш. Как е стигнал до там, да видите, братя и сестри? Знаете ли кога ми е писал това? Когато пророка влезе при него, казва, ти пролебодейства, ти даже уби човек за тая работа. И всичко излезе. Но каза, разбирате, той, всъщност той точно тогава казва най-важните неща за Бога. Че Бог не го интересува, за него не е толкова важно коренето на животните, за да бъдеш, за да бъде опростено даже на умилостивено даде на престъпление. По-важно е духът ти дали е съкрушен. По-важно е сърцето дали е съкрушено.
това е мястото в тази пророческа, в този псалом. Давид и само Исаия са единствените, които говорят за Святия Дух. В Стария Завет единствените. Тази глава е като откровение за Нино, за реалността на третото лице на Бога. Представете ли се? Точно когато е на дъното, на най-голямото дъно на живота си. Исаия говори за оскърбяването на духа. Между другото имаме ни малки така, не думата съмнение, но предполагам, че и нея говори за Святия Дух, но той казва Благия Дух. Нека ще кажем, а той може да говори за Господния Дух. Давид също по-нататък на други места в псалмите нарича Святия Дух, Благия Дух. Така че имаме и ни едно предположение, че и нея също е говорил за Святия Дух, но последният стих, брати сестри, последният стих, моля, задръжте. Еремия 9:24. Последно слово. Да видим днеска през какви събития ще има, минем и как ще реагираме. Какво ще излезе от сърцето ни? Който се хвали. Който? Но който се хвали, нека се хвали с това, вие го разбирате, познава мене. Че съм Господ, който извършва милост, правосъдие и правда на земята. Понеже в това благоволя, казва Господ. Три са важните, три важни неща за Господа, три важни характеристики. Милост, правосъдие и правда. Правда. Очудва ли ви, защо почва с милост? Защото без него сме, да. Милостта за мен е най-добрата част. Да. Които не са повярвали и не са приели милостта, попадат в правосъдие. И правда. Правосъдието е наложително, за да се установи правда. Виновните е в затвора или в огненото езеро, за да може да царува правдата. В Божието управление не може да царува нищо друго. В Божието управление цари правда. Въпрос е да преживеем милостта на Бога. И ще пожаля, когато ще покажа, ще пожаля. Ще покажем милост, когато ще покажа милост. Да. Смятате ли, че Давид е познавал милостта на Бога? О, да. И аз не мисля. И аз така мисля. Не трябваше ли точно той да умре, след като ги стари се върне? Не трябваше ли точно той да умре, а не детето, което се върне? Не трябваше ли да се ве, а ли тя по-минимално, той все пак е цар? Знаете ли, че въпреки тази грешна връзка, знаете ли, че всъщност Версавея е дала 4 деца на Давид? Първите два не ме интересуват. Нас не интересуват последните двама на Версавея. Единият се казва Натан, а другия Соломон. Соломон е този, който се възцари след Давид. Да, така. Но истинската линия на Христос не минава през Соломон. Линията минава през Натан. Ама и той е седна. Версавея или друг превод казва Вицавея. И всъщност, понеже Натан не е станал цар, Христос се явява цар след Давид. Разбрахте? Христос се явява цар, както е писано в Апостола Божието Слово, непосредствено след. Зато и казвам, ще възцарува, ще наследи
баща си дали да реши възцари върху. Говори за Давидовото царство. И говори за Соломоното или за неговото. Да. И като погледнете родословието в Лука на Христос, ще видите, че линията не минава през Соломон, а минава през Натан. Минава през голямата любов на Давид към Версавия. Така, Бог да ни благослови, да се прогласим следващия път.